Спри. Отвори си очите. Таро иска да се събудиш. Повикът ти за събуждане е свързан с това, че на нещата, които им е време да свършват, трябва да им сложиш ти края. Затворя тази страница с простотията, която се влачи безкрайно. Затворя и дай мегдан на съдбата да ти предложи възможности нови, за нови неща и за ново щастие. Тежък любовен съвет. Остави го това минало, бе. Зарежи го. Де ти казах току-що. Отгърни нова страница. И направи първата стъпка да си уредиш хубави, нови, топли, красиви емоции, които да ти дадат мехлем за всички болки, които имаш. Направи нещо хубаво за себе си, наслади му се, заслужаваш го. Това ти беше повика за събуждане от таро картите. Силно се надявам да ни последваш или да коментираш. Не за друго. В момента наистина имаме силна нужда от коментарите, за да се измъкнем от мишата дупка, в която тик-ток ни натика. До нови срещи!